Здравейте хора, аз съм Ники и това е Майнкрафт кандидатура за Simple World. Сега в този клип ще направя кандидатура. Чайте сега, че ви пишат по скайпа. Така. И да преминавам към кандидатурата. И сега да ви покажа моето оцеляване. Всичко е legit, всичко е survival, няма нито един чит. Значи ето тук частовете ми, това е част от Diamond броня. Почна съм много Diamond броня, миналото ми се чупи. И ето така изглеждам първоначалната ми къща, сега това е кеф и го сложих така. И фак! Умри, бе. И да виждате, че имам 3 стака и 6 пери. Просто много време се биех с Ender Money. Около 2 часа се биех само с Ender Money. Не знам, там тук игра 3 човека приятели, така за кеф. И отидох при един приятел. Той такова. Има някакъв бък, при него се спават много ендърмани, аз стилях там и се биех. И сега ще се върна. Върнах се. Кратка. За малко спрях, за кратко спрях. И ето това е един мост. Направих ето тук да слиза надолу. И сега ще ви заведа при моя chest room, който искам да ви го покажа. Опа. Така. Ето това е моят личен дизайн за chest room. Така. Ето го. Така изглежда. Не е довършен. Има такъв бък. Нямаше го вчера, примерно. Нямаше, не знам сега така. Ето го енчантинга. Доста букшелфове. Просто такива го направих така да красиво. И сега да преминаваме при другата къща. Ето тази. Която е за автоматични ферми, но не са довършени. И само съм почнал. Тук трябва да правя 2. Тук честове. И сега виждате тук това на този чест, този пълен с материал. Сега ще ви кажа за какво е този материал, за едно уникално бебче. Сега да идем при него. Това бебче е ето това. И само ви го покажа на бързичко, защото няма много време. Ето въд, тук е за полшанки. Тук е камината. Как изглежда. Ето как изглежда. Ето това е комина. Ето тук разните прозорци готини. Покрива доста як. Ето тук комина. Ето отзад как изглежда. И сега ще ви покажа отвътре. Отвътре ето така. Имам втори етаж. Доста готин. Ето тук се качвам и само гледаме морето. И само слизаме надолу и тук гледаме гората. Хубав изглед има. Ето тук също има хубав изглед. Трябва малко съм... ето така, ето. Хубав изглед. Така. И това е камината. Това беше за моята кандидатура. Надявам се да ме приемете. Аз съм Ники и това е. Чао!